покажем какво сме научили по-английски. Неща, които те учиха през цялата година с огромно желание, с голям интерес, с голяма радост и научиха всичко с лекота. Надявам се сега да ви хареса и на вас. Първата песен, с която ще ви поздравим, е песничката Hello, която беше и първа за нас. С тази песничка ние започнахме. Hello, my name is Dan. Hello, my name is Mirela. Hello, my name is Buyana. Hello, my name is Victoria. Hello, my name is Aisha. Hello, my name is Sarai. Hello, my name is Ashua. Hello, my name is Mert. Hello, my name is Ismail. Hello, my name is Basil. Hello, my name is Keslava. Hello, my name is Jacqueline. Hello, my name is How are you? I'm fine, thank you. Добре. Научихме също и цветовете. Сега ще изпеем песничката за цветовете. Момент. Аз искам зелено. И червеното беше на Мерелка. Добре. Song. Браво! Браво! Да. Хайде сега да кажем цветовете на знамето. White, red, red. This is the Bulgarian flag. Page 28. White,
броим на английски до 10, а сега ще ги спреем и песничката за цифрите. Page 69. Sing. Но аз искам да кажа, че следващата година ни предстои да научим още много неща. Тепърва ни предстои да научим английската азбука, с помощта на която ще четем, ще пишем, ще научим още много нови неща, които се надявам, че наистина ще им бъдат интересни, тъй като те наистина и сега нямат търпение да не ги научат, но нека да се починат лятото и с нови сили ще учим за напред. Браво!